Даже и тогава, когато ние се разделяме с хора, които са приключили житейския си път, никой не мисли какво се случва с тези хора, които са неподготвени да преживеят подобно нещо. Никой не си дава сметката какво се случва с този жив, който остава, защото така се оказва, че това състояние на мъка, то всъщност може да разруши всичко онова, което е живо. Взаимоотношенията, които има с близките, които остават. Тоест тя е една бездна. Ако тя не бъде овладяна, но не с тези приказки, не се притеснявай, там всичко е окей, звезден прах, поръсват ни, червен килим ни постилат, всичко е наред, ние сме при Бога, всичко е нормално. Това нещо не може да успокои човека в мъката, която преживява. Аз мога да кажа за себе си също, защото съм го преживяла. Бях на 15 години, когато го загубих брат си и не бях се сблъсквала с това да има ранна смърт в семейството. Въобще не бях подготвена и за реакцията на майка ми също, на баща ми. Още тогава ти порастваш много бързо. Налага ти се просто да виждаш света от една друга страна, която е непозната за теб в ония момент. Трудно е да се говори за смъртта. Трудно е даже да поемеш такава отговорност. Даже бих ти казала, че в мен се породи също една такава идея, че ако това се случва, значи това е възможно. Разбираш ли? Защото аз като млад човек съм си казвала, това не е възможно. Тоест много от младите хора винаги казват за онези неща, които съпътстват други в живота, които са негативни. Си казват, о не, това на мен никога не може да ми се случи. О не, това е абсурд, това е абсурд, такова нещо аз да преживея, това е невъзможно. Това е някой друг, да, но не и аз. И когато се случи, ти просто рухваш. И това рухване вече предопределя всичко онова, което следва за теб.